Здравейте! Намираме се в любимото ми заведение, Кръстникът. Рано тази сутрин пихме вече кафенце тук и е време да ви покажем в каква приятна и уютна обстановка се намираме. Това е горната зала, в която може да обядвате, да пиете кафе, да разпуснете и да празнувате. А вече от тук надолу слизаме в залата за рождени дни или нейното име е Коза Ностра. Тук също може да празнувате своите поводи или да вечеряте приятно, а вашите деца да се забавляват в уютният и приятен детски кът. Ето къде е едната зала. Имаме прекрасен аквариум с рибки, имаме голямо пространство и минаваме в двете по-малки зали, които са точно непосредствено в близост до детския кът. Ето, това е едната малка зала, а сега продължаваме с другата голяма зала. Така, а ето и това е самият вход на детският кът, където може да празнувате рождените дни или просто да пуснете мълчуганите да поиграят. Довиждане! Готово стана ли? Чакай, още записах. Готово стана ли? Също го записах и мене записах. Добре. Няма никой. Абе, Ели!